Йоу, това са моите топ 5 анимета, които ви препоръчвам, ако искате да започнете да гледате анимета. Demon Slayer. Перфектно аниме за начало според мен. Има лесна за разбиране история, брутална анимация и доста награди. Анимето има всичко нужно за начално аниме, като даже имате и Майкъл Джексън като главен антагонист. Анимето започва като нашия главен герой Танджиро си живее най-нормално живота със своето семейство в къща далеч от всички в гората. Колко тематично! В един съвсем нормален ден, както обикновено отива в близкото село да продава въглища, всичко е наред, докато не стана време да се върне в дома. Когато се върнал, вижда, че семейството му е избито. След това обаче вижда, че един от семейството му, именно сестра му Незуко, оцелява, но е в много лошо състояние. Веднага я взима на гърба си и започва да бяга за помощ по пътя. Обаче тя решава, че иска да го изяде. Докато Танджиро се бори за живота си, ето този господин Demon Slayer, a.k.a. убиец на демони, идва от никъде и спасява деня. Първоначално иска да убие сестрата на нашия главен герой, a.k.a. Незуко, но след като Незуко показва на този човек, че не иска да убива хора, той решава да пребие и двамата. И след това той ги праща при Саконджи Орокодаки. Дано да съм го произнесъл правилно. След като Танджиро отива при този човек, той започва приключението си в това да излекува неговата малка сестра Незуко. Tokyo Ghoul. Ако искате малко по-мрачно и кърваво аниме, това е за вас. В анимето се разказва за град, в който съществуват хора, гулове, които на практика са резки на вампири. И хора, но с банкай. Анимето започва съвсем нормално, като в началото се запознаваме с главния герой, а именно Канеки и неговия най-добър приятел Хидейоши. И като всеки нормален тинейджър, той иска сам... Тогава, докато си говорят, в кафенето влиза красиво момиче и той разбира, че е време да действа. Кани я на среща и тя приема. Когато стане време да се тръгват, тя го пита дали може да я изпрати, защото я е страх. И той приема. О, бой, това е най-голямата му грешка. След като я изпраща, тя решава да... Продължава огромно мъчение за Канеки. Yummy! Let me tell you something. Let me tell you something. Right. Let me tell you something. Let me tell you something. Oh no! One Punch Man. Аниме с не толкова дълбока и ангажираща история, но пък добра комедия и екшън. Това ви предоставя One Punch Man. Анимето започва като ето този безработен, отчаян, без мотив да живее, сигурно още девствен. Как е бе? Това звучи точно като мен. След като този човек среща Лари да Лобстър от Спонжбоб, след като се сбива с него, за да спаси каквото и да е това, решава да стане герой, защото му писва да живее по такъв начин. Повечето супергерои получават силите си чрез химически експерименти, други с талант, други са родени с сили. Нашият плешивец получава силите си като прави 100 лицеви, 100 коремни, 100 клека, 10 км бягане всеки ден. След като получава силите си, сбъдва мечтата си да бъде супергерой, но... тренира толкова много, че повелява всеки с един удар. Oh no! Goodbye, my nigga. Back to the lobby. You fat bald bastard, you piece of subhuman trash! Sing, sing, sing! I'm joking.
Джуджуцу Кайсен. Анимето започва като нашият главен герой си живее съвсем нормално живота, докато не намира кълнато оръжие, което пази от това проклятия да не се появяват и да правят мизерии. Малко след това този пич, който е от училище за магия и вълшебство Хогвартс. Опа, грешен се. Така, Фушигуро от гимназия Джуджуцу. Фушигуро иска да вземе прокълнатото оръжие от Итадори, но познайте, то не е в него. То всъщност е у неговите приятели, които между другото са такива зубари да стоят в училището толкова късно. След като пристигат на мястото, Фушигуро отива да вземе прокълнатото оръжие и да спаси приятелите на Итадори. Тук, въпреки че Итадори има Curse Energy, прокълнатата енергия или Джироко е източник на енергия, която проистича от отрицателни емоции. Магиосниците и прокланатите духове използват прокълнатата енергия, за да подхранват своето джуджуцу. Отрицателните емоции присъстват до всяка степен във всеки човек. Ако това количество е по-високо от определена степен, това дава на човека способността да вижда прокълнати духове. И въпреки че има Summoning Jutsu, пак не успява да направи нищо и Итадори, който е човек, трябва да пребие тези проклятия, но в един момент идва Той Гуси и разваля деня. И след това Итадори, за да спаси кожата си, решава да изяде Марио Къпка и поудява. Ей, жена, сега слушай ме внимателно. Жена каза. С нощи една жена как тебе, му изрязаха едно дреско маваш, направо фрънтаха чеките на покрива на един блок, тежат нокаут, главата му ей така е. След като свичва с нормалното си аз, Фушигуро няма избор и трябва да го убие. И се появява не кой да е, а да Рислър. Кръша на всяко момиче, което гледа аниме. Такаши. Така де. Годжо. Доктор Стоун е постапокалиптично аниме, което следва историята на Сенко и Шигами. Ето този умник. След като се пробужда, се задава задача, която е да възстанови цивилизацията на светът с наука. Чао!